to един нов и два стари, човек. То средата е някакъв нов, виж. Артик! Педеруди! Идва големия бумбър. Затова идва човек 3-4, какво става? Знаете как се разговори, точно всички минават. Може да гледаш какво става. Какво става? Тука! Те трябва да минат и се бои. Доктори от всякъде и той ще са вас, но си така. Отзад виж какъв нов идва, бе. То е голям, то е голям. То е топус. Това самолет с два по-малки, виж. Идват, още в далечината се виждат. А сигурно ще почурате, да знае. Това е ранее, бе. Това се обърка от към. Каквото се обърка, бе. Изтребители го придружават.